Здравейте, потребители на YouTube, аз съм господин Тропър и днес аз снимам моя трети епизод. Моят трети епизод е с автобуси, значи това беше изненадата. Не е голяма изненада, но както и да е. Чайте, извинете, че тук не съм го доправил. Така. Ето така изглежда вътре. Ето го той, дето дава билетите. Този дава билет тук. И на същинската част. Ето го автобуса. Така, ето. Може да стане по-голям, но моя е мини. Сега ще ви покажа как да направите автобуса. Значи, първо трябва тук да сложим вълна и тук вълна. След това трябва да ще избера, например, този автобус да бъде от какъв цвят да бъде. Нека този да е по-голем. По-голем. Аз по-голям. Просто съм свикнал да към по-големо и така глупости. Той е грамаден автобус. От какъв цвят да се избера? Аре. Ще бъде от червено. Червен. Не, жълта вълна. Ще бъде. Така. Пода няма да бъде от вълна. Направил съм го на Peaceful, защото аз пък аз на български, но съм тъп. И да се чете ми е по-лесно. Така, почвам. Пода ще се решава. Ще го направя от някакъв там цвят. Извинете се, че не говоря, ама няма за какво да говоря. Просто ето тъй се прави автобуса. Пода ще бъде от Redstone. Не, от червена вълна. Али то с автобус ще бъде вълна. От вълна направен. Не целия обаче. Някои части ще са от вълна. Така. Омага. Готово. Значи, така е. Шофьора ще го сложим да си... Трябва да го сложим да седим... Али по-да сме готови с него. Тук. За да може, като сега направим наковалнята. Ето. Не. Тук те имаше наковалнята. Не, тук нямаше наковалня. Ей тъй. Вие да знаете как да правите автобуси. Просто го казвам.
Аз пак аз де търся. Къде изчезнаха тиквите? Ето. Ето. То сколко ще е по-голям? Де да знам аз. Чест да ви кажа. Така, така. И тук така. Тъй. Този автобус ще бъде малко по-големичък, защото е от по-големите, с няколко седалки повече. Просто ако бях направил по-голям път, по-голяма гара, щяхме да правим по-големи автобуси, много ясно. То вече стана много. Но 3 блока вече са много. Толкова е високо. Толкова ще е високо. Добре. Прилепи. Просто е да направиш автобус. Дори доста просто. Новак ще разбере как ста. Аз тук забравя да сложа някаква врата. Че хората отде ще излезат. Една дървена. Не. Такива вратички. Само да ги намеря къде бяха. Лазурита не трябва. Че. Но преди ми трябваше.
мисля да слагам... къде е оня блок, дето би... Аз свърших с гласа. Не така, тъй, както в истинските автобуси става. Тъй. Този епизод го подготвях доста дълго, защото има... аз не играх по цял ден, точно. Вчера не играх на Майнкрафт. Да, играх на Майнкрафт, но просто... можеше още вчера да снимам, но... нямах възможност. Тъй ви прилича сега на нещо тъпо, знам. Сега трябва да стане... те трябва да сложим. Оп, оп. Защото аз ако исках, можех само и те да ви покажа два автобуса, ама исках да стане по-тъй красиво. Тей. Важното е от тази страна и да има, че се вижда по-хубаво. Сега вземате това и снежна и една снежна топка. Сега ще видите защо. Слагайте това тъй. Това тъй. На другите гуми ще може ли да се сложи? Това тъй. И на тая гума не може. Слагайте снежните топки. И вижте как стана по-яка гумата. Да не е просто една черна гума, Оп. Стига бе. Тъй. И не трябва една клечка. Една клечка, ама може да не е клечка. Може да бъде... да знам. Само не една клечка. Стига. И ето така става автобуса. Тук е те... този дето пуска бригадата. Чайте да го затворя тук. Аре, затваряме вратичките. Да, забравих да сложа... забравих тук да сложа нещо, че тъй правя. Аре, със ето и ще ги направим. И това е от мен. Бай-бай на всички зрители.